Малко, когато е почвам напред. Точно сега се го оправям, линк пускам. Защото за да... Коля, остави ме. Добре, пада. Коля, може ли да излезеш? Според мен, българите говори интереса за това се да курсите да ето, това е естествено приморност. Не, това е случай, мисля, че още нямаше да бъде. Най-вече това си че сега се беше от аз се позволявам да имам според който мен е скрито, който се прави нещо си. Се надявам, моите тези да бъдат за причастни към него. Се препоръча, да си хора, се препоръча. О, много се научи. Дали областта е една оценка е и пак ще се починали да ме критикуват. Утре, да ми мисли ти има скота, защото има цяло Манчерия да ги тестираме. Едно се продава да ги паща и да се Ехо, здравейте! Само кажете дали се чувам, дали се виждаме. Супер, има връзка. И си следете, моля ви, микрофоните. Защото днеска нямам кой да ги следи. Така че аз съм, тук съм, с вас съм, обаче искам да си следите микрофоните, да не се чуват новините, както до сега. Аз се опитвам се да ви ги мютвам. Така че, надявам се, виждам всички сме така летни, изчервени, с хубав тен. И включвайте камерите, бъдете тук и сега. Знаете, че обичам. Отделете си тези. Наистина няма да сме дълги. Ще е много така в целта, както съм ви обещала, точно кратко и ясно. А, имаше така малко технически, но този Меркурий така прави. Това е положението. Закъснение 5 минути. Вярвам, че всичко е окей. Сега, мацки, чисти ръце и чисто лице. И направо се мятаме, няколко да се обясняваме повече. Имам две неща да ви кажа, преди да започнем. Първото е, искам всички в маратона да си направите снимки. Снимка отпред и снимка от едната страна и снимка от другата страна. Така сами ще видите резултата само след 7 дена. И вече, ако искате да кандидатствате за наградите, тогава слагате снимките в групите и теглим една прекрасна томбола и ще има награди за всички. Направете го за себе си, не го правете заради наградите. Направете го, както бях писала днес, сложете си намерение за тези 7 дена.
Ще направим една прекрасна медитация тази вечер за връзката ни с себе си, любовта ни към себе си и това как ние имаме такова самоприемане, защото това самоприемане започва всичко да се изглажда и наистина се случват много хубави неща. Повярвайте ми, видяла съм го много пъти вече, колко хора и дами са минали през клуба и академията, така че отиваме, даваме минутка в момента. Аз искам лично да си измия ръце, защото тук настроях всичко, бутах така или иначе. Мием ръце и лице и се връщаме и влизаме веднага в тренировка, която ще продължи в медитация, така че гледайте да сте на тихо и спокойно място и да може да бъдете сами с себе си. Хайде, отивам да се измия и се връщам. Тихо. Ай, изчезнай. Добре, чувате ли ме всички? Има ли готови да започваме? Някой е пуснал, че има проблем с пускане на камерата. Долу в ляво. Просто имайте предвид, че там има едно като камерка. Може да си я пуснете. И сега започваме. Какво се прави сутрин и вечер? Ще ви разкажа само съвсем накратко. Сутрин се правят нещата за тонус, вечер се правят нещата за релаксация, за премахване на напреженията. Това ще направим днес, една такава тренировка и утре вечер ще получите и така много моя известния бокален масаж. Той наистина е прекрасен. Но днеска ще ви покажа една много кратка, ефективна тренировка вечер. Вечер правим така, просто да релаксираме, да се потопим в това нашето се усещане за това как е преминал деня и как искаме да отпуснем напрежението. Сега, започваме с едни хубави 3 вдишвания и издишвания. Вдишваме дълбоко през носа и дишаме през устата. Дишаме дълбоко през носа и издишваме през устата. Дишаме дълбоко през носа. Издишвам през устата. Сега се сложете ръцете на сърдечната област. И съвсем за кратко затваряме очи за 30 секунди и просто усетете ритъма на сърцето си. Дишаме дълбоко и се свързваме с себе си, свързваме се с мускулите на лицето си и подготвяме всъщност нашето тяло за лицева тренировка. И сега започваме с главата надолу, брадичката надолу, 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 към ръцете, да опре ръцете. Дишайте дълбоко, издишайки усещате как отзад всичко се опъва по гръбначния стълб. Има ли болка и напрежение? Просто вдишайте отново дълбоко и издишайте. Хубаво издишваме да се усети едно хубаво разпъване, опъване отзад на гръбначния стълб. Сега, брадичка отива до дясно рамо,
Дишваме дълбоко, изместваме една дъга чак до ляво рамо. Когато месите, трябва да е много плавно и полека. Трябва да усещате разтягане, но да е много нежно. Дишваме, брадичка в ляво рамо и връщаме цяла хубава полудъга до брадичка до дясно рамо. Дишваме дълбоко, издишваме и се връщаме в базова позиция, брадичка надолу към ръцете. Сега, брадичка, изместваме нагоре, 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 нагоре. Хубаво разтягане да се получи на вратлето. И започваме същите дъги, пак дясно, брадичка. Усещате как се разтяга платизмата и в момента, когато държите на сърдечната област, да усещате, че правите съпротивление. Дишваме дълбоко, издишваме и правим дъга другата посока до другото рамо. Дишваме дълбоко и правим още една дъга до дясно рамо. Дишаме дълбоко, издишайки се връщаме в базова позиция. Имайте в предвид, че йогата за лице, на която аз съм ученичка, като скандинавската йога, тя да работи със съпротивление. А платизмата е мускул, който има най-много нужда от съпротивление. От там нататъка, сега ще направим така, да може да релаксираме тази част тази вечер. Ще работим върху челото. Защото имайте в предвид, че тук ни е един от най-големите мускули. Това е преден челен мускул. Започва от тук така и свършва чак горе. Ето, даже може да ви го... там се вижда на снимката с мускулите. Започва от тук и свършва отзад. Така че започваме с един хубав масаж на скалпа. Дишаме дълбоко и масажираме на 3 линии. Първата линия е ето тук. Масажирайте и дишайте. И където ви заболява, има напрежение, утре вечер това ви остава като домашно да дишате. Комбинация с бокалния масаж. Дишайте дълбоко. Хайде следващата линия. Ухото и отзад до опашката. Дишаме дълбоко и мачкаме. Хубаво трябва да се загрее. И последната зоничка е отзад. Точно ето и тук. Хубаво е да използваме тежестта на главата, т.е. с тези пръсти така масажирате и главата назад. Отпуснете се на пръстите на главничките, масажирайте хубаво цялото кладенче, отстрани кокалчетата. Дишайте дълбоко. И усещайте просто как релаксирате. Дишайте, дишайте, дишайте. Добре. Супер. Сега продължаваме с преден челен мускул. Какво правим? Правим по този начин. Слагаме ръцете и слагаме на челото. Като ръцете седят. Стойката е много важна. Изправена стойка. Ръцете хубаво настрани и нагоре. И въртим главата наляво и надясно. Масажирайте много добре тази цялата зона. Дишаме дълбоко. Издишаме, масажираме хубаво. Това е зоната, Да където ти кажа, събирам що не се скъпиш. тази. Ще ни Микрофоните, моля ви, кажеш. следете си микрофоните. Някой ще се къпи, Това ние да ще се кажеш. къпим след малко. Това е Дишайте дълбоко. Дишайте дълбоко и масажирайте цялата зона. Като исках да ви кажа, тук се събира напрежение, стрес, всичко от нашето ежедневие. Сега, продължаваме да мачкаме тази част. Захващате, тази техника е много добра, въобще за цялостен лифтинг, който иска да си направи лифтинг, да си създаде лифтинг с времето. Това става с много постоянство и просто с постоянство. Не са много минутите, които трябва да се отделяте, но просто трябва да е всеки ден. А, тази техника повдигате вежичката с едната ръка и с кокълчето този начин масажирате хубаво цялата вежичка, като минавате съвсем в началото тук много добре трябва да се измасажира тази зона. После средната част и после завършваме накрая. Хубаво. Дишаме дълбоко. Изтишаме. Масажирайте хубаво тази зона.
Просто е прекрасно усещането да отпуснете напрежението. И там наистина, където боли мацки, там просто се е събрало така като блокаж, като напрежение, трябва да се измасажират. Хайде от другата страна. Дишаме дълбоко. Това си представете, аз често обичам да казвам като шевна машина. Два пъти шиете напред, един път назад и така минавате цялата област по... Така. Това е за горната част на челото и е много важно да правите масажа на скалпа и тук на чело. Имайте в предвид, дори да работим за двойна брадичка, дори да работим за тея булдог буски, където му казват, имайте, няма как всичко в йогата за лице се работи цялата каскада, за да има ефект навсякъде. Така, сега ще си направим един хубав стреч, който стречем длънта нагоре и ръката цялата надолу. Захващате главата по този начин и разпъвате. И усещате разпъване по цялата дължина на ръката, по целия ви брат. Дишайте дълбоко. Аз ще се опитам да намеря кой нарушава такова. Дишаме те дълбоко. И сега сменяме от другата страна. По същия начин, ръката нагоре, хубаво главата настрани, дишайте дълбоко и усещайте. Дишаме дълбоко и усещаме. Усещайте тук хубаво разтягане. Добре, сега продължаваме с нещо друго и е много интересно това, което ще ви го покажа. И това е защото изкуството, виждам много мацки тук, което са за много време с нас в клуба и в академията, за което много се радвам. И затова искам да ви дам нещо, което не е много за начинаещи, но пък начинаещите просто внимавайте. За какво и да реч? И да реч за тези мускулчи са тук, където много, така как да кажа, предизвикателно е да се активират, защото тези са тук или малки. Е така, ако направите. Е така ще видите как те се активират и тук се надигат и устните. Обаче какво се случва? В йогата за лице, когато започнем да усещам, че може да активираме този мускул, вижте, и тук виждате ли как се активира горе? А сега преувеличавам, защото да ви покажа. Това се случва винаги при начинаещия, като активираме този и тук се бръчка и тук горе. Иначе може да го активираме и без да се бръчка горе. Това вече случва с тренировки и с времето. Това е идеята на йогата за лице, да може да активираме един мускул, а друг, който мускул трябва просто да е релаксиран, той да релаксира. Затова сега ще ви покажа как ще го случим. Искам всички да се надигнете. Нищо, че активирате. Дигайте е така нагоре. Е така хубаво. Да, активираме този мускул, а тук горе просто правим масажна техника. Е така. Да, знам, че изглежда неловко, обаче просто го направете. Хайде. Ето е така. Дишите дълбоко и масажирайте. И сега, докато го правим това, искам да направите активно О. О. Устни напред, активни устни върху зъби. О. Мгм. И тук пак трябва да релаксираме в чело, така че продължаваме с масажна техника нагоре на челото. Хайде активно. О, усни върху зъби. Мгм. И поглед нагоре. Мгм. И дишаме. Активно О. Така. Хайде, мацки, за това сме тук всички в Zoom. Има ли въпроси? Точно това нещо искам да го усетите, защото това само да си вземете от днеска и да го правите правилно. Вярвайте ми, след 2 седмици правене ще изглеждате съвсем по различен начин и то защото ото то прави хубав лицев контур тук от долната част. Активира тези мускули, които са и тук, а пък тази масажна техника просто ви релаксира цялото чело. Да, изглежда много така лесно,
Обаче, повярвайте, точно тези лесните неща, когато ги вградим в ежедневието си, точно те, така как се казва, малките камъни превръщат каруцата. Почва да се случват наистина хубави неща. Така че, дигайте ръка, ако някой има въпроси. Ако няма въпроси, продължаваме напред. Има ли някой, който иска да пита нещо? Добре. Аз ще ви предизвикам и ще ви кажа, правете всички ото. Ще правим О, а аз ще гледам ви какво правите и ще коригирам, защото да имате така максимална полза за. Деси, извинявай, че те прекъсвам. Колко като време или колко пъти да го направим? Да. Чакай да Това кажа ли? да попитат само как се влизаш. Това, Пети, само да мютна, има някой, който говори. Това, Пети, е хубаво да се прави, както казах, ото и котешките очи, ти си била и друг път. Ото и котешките очи може да си ги правите по всяко време. Да не говорим, че ото дори не ви трябва, не са ви нужни ръцете. Аз много често си го правя дори докато карам кола и седя си в активно О. Нали, когато вече напочнем да правите ото, без да активирате чело, тогава вече може да го правите и без ръце. Нали. Но ако решиш да го правиш, просто го правиш и ото е хубаво да го задържаш поне минута. Нали, ние сега почваме О, три хубави вдишвания и издишвания, това са 30 секунди. Активно О. След това, като почнеш да задържаш повече, ако държиш до минута, е още по-хубаво голям ефекта. Добре. Пети, отговор. Да, благодаря. Моля, моля, супер. Добре. Хайде сега правим още едно хубаво О, който е нов и му е така трудно да разбере за какво се случва с това активно О. Сложете по този начин пръстите тук. О. Слагаме тук пръстите и впивате устни върху зъби. О. Мгм. И поглед, да, поглед е хубаво да е нагоре. Мгм. Добре. Много хубави ота, бе. Браво на вас. Хубави устни върху зъби. Това е важно. Виждам Жани две. Устничките хубаво впи върху зъбките. Мгм. Е това. Е това. Да. И не изпускаме ото, седи така. Супер. Добре. Екстра. Хайде сега отпускаме ото и дишаме дълбоко и се влизаме в медитация. Много хубава медитация съм ви приготвила днеска. Така че, мацки, започваме. Слагаме си ръцете на сърдечната част. Настаняваме се удобно. Това е важно. Да няма кръстосани ръце, да няма кръстосани крака. Хубаво е изправена стойка. Дишаме дълбоко. Издишаме. И започваме с сканиране на тялото си. Сканираме цялото си тяло. Само си представете една прекрасна слънчева светлина. Как примерно вие сте на една зелена поляна и сте легнали на нея и слънцето просто с лъчите на слънцето сканира цялото ви тяло. Сканирайки цялото си тяло, обърнете внимание на всяка част от тялото. Дишайте дълбоко, пускайте напрежението. Дишайте дълбоко през носа. Задържте за момент дъха си и издишайте по-бавно през устата. Дишаме отново дълбоко през носа. Усещайте как това внася спокойствие и чистота в тялото ви. А издишвайки, усещайте как изкарвате всякакъв стрес, напрежение, негативни емоции, мисли, тързания. И си представете как тази златна слънчева светлина обгражда сърцето ви. Тази светлина е символ на безусловна любов. Дишаме дълбоко.
И е важно да си припомним, че тази светлина, тя е на разположение постоянно с нас. И сега от сърдечната ни област, вижте как светлината започва да се разширява. Тя се разширява от сърцето и обгръщва цялото ви тяло. Дишаме дълбоко и усещаме как това ви изпълва с чувство на спокойствие, сигурност, удовлетворение и дълбока любов към вас самите. Дишаме дълбоко и точно в този съкровен момент си представете срещата ви с вашето вътрешно аз. Това може да сте вие преди 5 години, преди 10 години, или може да е малкото момиченце преди много повече години. Усмихнете се на този образ и го прегърнете с много любов и безусловно приемане. Дишаме дълбоко и издишайки започваме да си повтаряме прекрасни утвърждения. Аз съм достойна за любов, точно такава, каквато съм. Дарайте думите и усещайте. Дишаме дълбоко и си казваме следващото утвърждение. Приемам и обичам себе си напълно и безусловно. Аз съм мирна със себе си и излучвам любов към света. Всяка част от мен е ценна и заслужава внимание и грижа и много любов. Дишаме дълбоко. Сега е момента, в който да благодарим на себе си. Благодарете, че отделихте това време, тези съкровени минутки с този свещен ритуал. Да подарите този ритуал на себе си е знак за грижа и любов към себе си, който ще ви даде енергия и благополучие. Дишаме дълбоко. Размърдайте леко пръстите на ръцете си. Усмихнете се. И когато сте готови, се върнете тук и сега. Това е една прекрасна медитация, която аз правя от много години. Защото това ни връща, наистина ни връща с връзката с себе си на много дълбоко ниво. И, и задълбочава така усещането за безусловна любов. А знаете, че жените ние сме царици и кралици на така създаване на уют, женска енергия, много любов. Така че е важно да може да просто да ги съхраняваме тези неща, за да може другите около нас да ги усещат. Хайде, прекрасни дами, ще се радвам да споделите вие
Как усетихте тази вечершната? Вижте колко неща успяхме да случим само за половин час. Ще се радвам да кажете или напишете в чата, или се включете да кажете благодаря, вълшебница Деси. Да, радвам се, че усещате така медитативния метод. Наистина имайте предвид, че този 7-дневен маратон се породи също от много любов между мен и Веси. Така просто решихме да ви го подарим. Наистина без никакви очаквания, без ам, да ви караме да се включвате някъде или да купувате нещо, така да кажа. Просто го правим, защото искаме да усетите нашата енергия. Ам, Много ми хареса. Благодаря, Деси. Пише за Веница. Супер, много се радвам. Така че, мацки, включвайте се, ако има споделяния. Сега е момента. Я да видя, има ли пуснати ръчички и някой да се престраши. Имайте в предвид, че груповата енергия е много силна. В момента сме над 80 човека в Zoom. Така че имайте, когато се затвърдите, това ще ви остане а, така ще е и гръбна чата. Само да кажа за груповата енергия и почна. Добре. Боли ме устата от. Няма, не се притеснявай, няма да е задълго. Добре. Действие уникална беше пак медитацията. Когато видях малката Надя, се разплаках силно, силно ме прегърнах. Заслужавам любов. Благодаря за любовта. Точно за това иде реч. Отдавна не си се срещала с малкото Надя, така че сега ще има по-чести срещи. Аз изпитах пълна релаксация и прегърнах малкото дете вътре в мен. Радвам се много, Брани. Ваня пише, много е релаксиращо, много се радвам. И сега виждам, че и Веси е тук. Веси, имаш ли готовност да се включиш да кажеш дзяк на... Това е прекрасната Веси, с която решихме да ви направим този подарък. Аз съм супер благодарна, щастлива, че Веси се съгласи. Защото Веси е в Германия и аз казах, Веси, за мой рожден ден правим подарък на моите мацки. Тя Веси каза, няма проблем, правим го. Така че, Веси, Добър заповядай. вечер на всички. Да, аз съм Веси. В момента сестричката ми е седнала до мен и двете се наслаждаваме. И двете започват и с Д, така че носи ми щастието. Радвам се, че всички прекрасни дами са с нас и се наслаждават на нашите два любими метода. Ам, и ти, както винаги, те си много докосваш. Така че благодаря на всички, че си с нас. И ако имате въпроси, пишете, независимо на коя тема, за йога за лице и тяло, сме на среща. Абсолютно. Имайте предвид, че Весето също е в академията и тя също е инструктор по лицева гимнастика. Не съм само аз, какво си мислите? Ние се множим, колкото ставаме. Така че Веси може да помага и в тази сфера. И само да ви кажа, че Веси днеска пусна много хубава сутрешна рутина. Очаквайте, че пускаме в групите също утре нови неща. Така че следете, бъдете активни. Това е наистина за вас. Веси, много благодаря, че се включи. Виждам, че има. Виждам, че има. Съм да ви какво се стане. Там секунда. Тук ли сте? Да, тук сте. Виждам, че има коментар. Само секунда. Благодаря, Дейси. Как да разбера дали активирам челото при активно О? Значи, виж сега, като правиш ото, като седи релаксирано челото, това е много хубаво. Не трябва да се активира челото при активно О. Обаче има някои, където не могат много добре да правят ото, и се почва едни такива да се чудим, нали, да правим да активираме. Не трябва да се активира челото, когато правим активно О. Като активирате ото, трябва да се усеща само ето и тук. Тук в тази зона да се получава лифтинг. На другата среща, която ще направим, ще видим кога, тогава ще ви покажа как с котешките очи и с ото да го правите в комбинация.
Така че тренирайте си ото, защото е много, много ефективно. Медитацията беше уникална, много се радвам. Много благодаря, беше прекрасно. Пишат супер. Аз много се радвам, Маци, че си тук с нас. Галя пише, има ли запис? Да, има запис. И аз ви обещах да е кратка среща, така че приключваме, Мацки, който питал. Това е положението. Аз ви пращам много целувки. Тук моите момичета ми се смеят, защото не знаят. Благодаря, Дейси, беше прекрасно. Хубава вечер на всички. Напишете си намеренията и си направете снимките, защото е важно. Хайде, направете го за себе си. Чао!